Finish line! One, three! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри и трансформ състезания. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, преди да започнем, да ви напомня, че днес в 19:00 съм наживо в Трово. Линк към профилът ми там може да открите долу в описанието. Ще играем Resident Evil 7, а именно страшната игра, която играх миналата седмица. Наистина е брутална, така че ако харесвате страшни игри, препоръчвам ви да дойдете. Освен това, ако се съберем и достатъчно хора, ще направим раздаване. За да разберете, трябва да дойдете и да гледате. Ей, ни остават 13 човека до 5500. Айде да ги направим. А сега ви пожелавам приятно гледане. Циклона ми стана 54-ти левел, майко. Аз съм го префармил вече. Къде е бомбата? Леле, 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 погледнете ги там какво правят хората. Аз сам щях да се забия в него. Убих някой лиса. Тази преди я блъснах без диска. Сега пък я убих. Бум. Трябва да си гледам само долу мапа реално. То друго не е важно тука. Мапа и да стоя далеч от бомбите. Този пич АФК Манфредо. Бум. Ето го този предният победител. Чанчо. Помпа. Как го аутплейнах само. Мога ли да бъда лош и да го изблъскам този пич? Реално този пич си го чака. Леле, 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 леле. Къде отиде, избяга? Заслужаваше да го блъсна, беше застарал точно на ръба. Майко мила! Добре, тука си признам, че бях лъки. Тука си признавам, че бях лъки. Мале, изтръпна ми сърчицето. Мамка му. Два пъти подред бомба. Пропуснах. Назад! Добре. Поизпотих се малко. Трябва да се дея близо до някой, защото ако се падна бомба, има много голям шанс за това да стане. Да. Демит. Тия завой тука. Добре. Аз съм. GG. Мачкай! Ах! Ужас! Ела тук. Ела тук. Знам какво да взема. Най-щупеното нещо. Сега ще видя другите какво ще им причиниме. Елате, пиленца, припадко! Мане, как ще ви тряскам сладко-сладко. Елате, елате. Денката е скала, Хари. Теньо! Теньо! Ти май искаш да ти изям за закуска сега. Ела тука. Гледате ли го нашия сладък Денчо? Гледате ли го нашия сладък Денчо? Какво ще му направя? Ще те тряскам въгъла. Леле, вената са ще реагира и на това. Зелено. Ти какво правиш бе, Луна? Какво си мислиш, че правиш?
Мисли, че можеш да ме убиеш с това ли? Ей, дебел! Остави дебеля! Не мога да завия, не мога да завия! Има буст, има буст! Това пич го пометох като нищо. О, не. По трима ги размятам. Топич бъгна. Е, помогнаха му. Розово. Леле, брейка джията. Измряха. Останах едно в две. Това ще бъде интересно. Прави ги. Не, не си и помисляй. Не си и помисляй. Не, мое! Мое, мое. Така ще те изтряскам сега. Ах ти, избяга ми! Пъргъв си! Нали знаеш, аз мога да те взрива, ако искам. Има сиво обаче вече. Кафяво. Съжалявам. Охо, ес! Айде, мачкай! Това много добре го прицених тук да го блъсна така. Една победа за отбора от мен. Ще опитаме втора. Слабака, бей! Его Денио нещо пише. Трябва да се пази от дебелите първоначално. Добре. И какъв по-добър начин да се пазя като го убия единия? Остана само още един дебел. Така. Този нещо не успях да го обърна много-много. Жълтичко. Тук съм сам. Охо, охо, 4 ма на 8. На 6. Добре. Те е малко по-интересно, да има драма. Лелей. Колегата дебел ме отнесе. Сме си само ние. Охо! 5 на 2. А би трябвало да бъде лесно. Този взе буста. Не видях нашия или техния. Зелено. Е, избяга! Защо? Само не разбрах как умря. Ще опитам аз да го убия. Абе, много бърз. Жълто. Наша ме повлече. Леле, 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 леле. Само убиха се двама от нашите, за да се опитат да го убият. Много е бърз и той бяга. Жена гадна, ела тука. Мале, бяло. Направо ще изляза от арената след малко. Бий се, де! Не, че имаш някакъв шанс. Ама... Червено. Абе... Добре, спечелихме. И нашия щеше да падне иначе. И буквално останах аз. Отново. GG. 2 на 0. Easy peasy lemon squeezy. Айде. Хале, аз съм ту. Аз съм! Не съм най-отзад. Аз съм 30. Аз съм на 45-та позиция. Един гръбна, втори гръбна. Аз съм 36. Майчице мила, колко назад. Що гърмът, бе? Защото вдига твърде много задна. Екан, тариш и веднаш. Когато ти означават трубата стълбове. Мали! Мале, как гърмът. Аз съм 8. Добре, с 20 позиции вече съм напред. Някак се за... Ого, аз съм 3. Е, не ми взема един слепстрим. Аз съм 46. Ужас. Така. Вече съм с 30 позиции напред. В топ 10 се докопах.
Злам вам бе, човек. Мотор! Още един мотор ми даде! Супер! А да, на тебе няма ти върши. Върте са. Ама този е бавен тука. Ей, как ще ми даде? Мотор. Абе ми даде фейлон. Нема спирачки! Добре, че го взеха този знак. Ме даде фейлон. Какво е на електричката? Нищо няма на електричката, ама можеш и по-бързо. Изключи си voice chat, нали? Не. Не, Васето се нали го изключи, защото не. Знаеш ко? Ще го съща баннам стрима, ако един да настиг. Не, не, то стълб, не знам как. Дай ми хубава кола. Масакро! Ми става. Кой с оня танк? Първия къде е? Аха, ето го! А кой беше остал това дърво от там, бе? What? Първия с мотор! Аз? А ти си верно, бе? Ангел, бе. 9 часа. Туризмо, кой си? Вече е шадлата! Ама сега ще взимам стрим от него. Шадла, върни се тука! Не, сега да ти дадем, сега да ти дадем колело. Добре, даде ми мотор. Аз па мотор. Желайте му колело. А, искаш ли да изсъкнеш? Добре, как ще ми даде? Леле! Буклук! Ужас, добре, че е бърз буклук. Средно бърз. Ама ангел е по-бърз. Не, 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 това няма да е. Спирачка. Не, подминах! Няма да се откажа. Няма да се откажа! Сега, Ангеле, ти си наред за буклук! Да, проси. Еле! Човек, на мен ми даде. Не! Мале, това е много гаден завой тука. Човек, аз съм 60. Дай, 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 дай! Ангеле, не! По-бързичко, по-бързичко, по-бързичко! Ангеле, не! Камон тука, Василева. Ето тука ти искам пред мен. Пред мен, за да си взема от буст и след това се разкарай. Това не спира, брат. Не, Ангеле. Ара, бе! Леле! Това ми беше целта! Това ми беше целта! Да се засилиш твърде много и да се забиеш! Получи се! А пак ще настигна, какво си мислиш? Така. Малко мога да подишам. Не, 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 не можеш. Путно зад тепе. Дали? О, да. Аз не съм с най-лесното нещо за каране. На мен не ми е лесно, спокойно. А Райден ми даде. О, ти си много добре, значи. Да, да, ама съм назад, бая, брат. Йес! Късмет! Не, Василе. Дай му, дай му, дай му, дай му! Nightmare Swan Van. Супер. Ти ли си ангеле зад мене? Ти си. Да. Добре. Имам преднина. Има три гуми, брат. Да, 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 да. Тито. Дишаме, дишаме, дишаме. Мале, те са ми... Те са ми... О, не завъртях се. Брат, бех хост ми ми даде... Ох, мале, те са ми добри за брат. Так, десети. Това не трябваше да го прецаквам. Загубих време. Прецака играта. Леле. Абе, ако стана саппортер, имам ли по-хубав шанс? Така. Фелан! Супер! Не. А, да, ще не остава. Така, дръпнахме го с 12 секунди. Изостава още този, значи по-бавна кола получи. Nightmare Dominator. Контендър. Супер. Контейнер, бате. Няма аз по чудовище къде дига 290. Говори ми. Човек, военния камион ма мина. Аз съм с някакво чудовище. Аз като нямам конкуренция, карам по-зле между другото. Някак си не знам. Ето е, сега ще мина. С по-новата версия на моята, аз съм дясна. А то ме настига. Някой ме настига, верно? Виктор? С какво е Виктор, бе? Леле, той много бързо ме настига обаче!
О, ужас, е, саме задмина. Защо точно? Защо точно накрая ми сипа лайната? Това не мога да разбера. О, не, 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 настигаме. Настигаме с бясна скорост, то всички ме настигат. О, да, даже аз ще настигам, даже аз ще мина, брат. Той с... ясно. Нещо, което карам за първи път, най-. О, вся магистрация. Мисля, тук има трансформ. Кука съм, yes. Брат? Се обърнали двама. Дей позиция напред. Бега, бе, Василия. Скарай се. Спри веднага. Чао, Ангеле. Спри веднага, Василия. Аз съм с Space Stalker. Джимбо. Нищо, има още един трансформ, да... Няма. Това е до финиша. Сериозно, бе. Някой да лови извънзем. Айде, бе! Да го очаква рата победа, майна! Ето я! Финиш лайн! Удри! Ами хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако и така искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!